много пъти искам точно вас да ви попитам, защото зная, че може би все още живеете в Стари Брод. Няма значение. Така, няма значение. Искам да попитам, защо вашите граждани на Сърбия и на която и да е бивша Югославска република, които са приели исляма или ги наричат мюсюлмани, като ги попиташ, независимо се запознаеш тук в София, в България или там, какъв си, ми аз съм сърбин никога, или там от Босна, никога не е казал турчин, като нашите тук деца турчеят. Просто някакъв отговор взедам. А да, вижте, аз така интересувам се от тези въпроси от бивша Югославия, но в Босна няма да ви кажа, че аз съм сърбин, с изключение на босненските сърби, разбира се. Те са босници, признати по времето на бивша Югославия като националност мюсюлмани, което е доста странно за мен, но мюсюлманите няма да ви кажа, че са сърби в Босна. Примерно сега са босненци. И друг е въпрос обаче с българите в Косово. Те понеже са българи, но българската си принадлежност към България, те казват, ние сме българи богомили, свързани с българите, които са дошли тук от Черно море и оттам любовта и песните им свързани с Черно море. Обаче тези българи в гора са интересно явление, защото от българска страна, пък официално българската държава не се интересува от тях. Те очакваха тази подкрепа след обявяването на косовската независимост. От друга страна, от тях се интересува косовската държава, македонската, албанската и босненската, която финансира даже и радио там, и вестници, и сръбската. И оттам те казват, ние сме нашенци, ние сме помаци, ние сме горани, ние сме жупци. Част от тях казват, да, имаме връзка с България, чувстваме се българи, но пък България нищо не прави за нас. Ето Македония ни дава паспорти, а вие и паспорти не ни давате. Така че положението е толкова трагично по отношение на българската диаспора и към тези българи мюсюлмани. Видяхте във филма и в южните Родопи какво е положението. Така че аз апелирам към всеки един българин в България да бъде съпричастен към тези хора и да не ги така изключваме от нашата общност, защото са с друго вероисповедание. Да, сега да продължиме темата с още един наш... преди да минеме към друга, към още един потърпевш наш сънародник, само че в Македония, нека да кажем, че когато се събираха средства за Хаити, много пари, една телевизия се включи, много пари бяха дадени, тук опираме до индивидуални дарения, до даренията на две, да речем, патриотични организации. А къде е тук една парламентарна партия, определяща себе си като националистическа патриотична партия Атака? Комитет обърнали се към тях и те като патриоти, които се удрят в гърдите си, че са такива, да подпомогнат поне с някакво, да речем, айде скромно дарение. Запомних датата, в която се обърнахме към тази партия, на 8 март тази година, и непрекъснато се обаждахме до 2-3 юни, все обещания и нищо. И така се отказахме, но... Ето, уважаеми зрители, един много точен отговор. Да сме наясно сега, когато избираме депутати за българския парламент, какво трябва да ни води? Дали избираме хора българи достойни, или избираме лъжепатриоти, или само хора, които обещават, че ще спазват и ще така обгрижват българите зад граница. Накрая ще се окаже поредната измама и илюзия, че сме избрали достойни български депутати. Господин Николов, така вие често отивате в Македония, имате наблюдения към проблемите на българите там. Пак ще цитирам списанието, на което вие сте директор. Това е втора книжка от 2010 година. В тази книжка Евгений Еков публикува статия Сред мъчениците няма фаворити. И в тази статия той засяга въпроса с Мирослав Ризински, който е в момента в затвора, защото и той отстоявал българската кауза. Но тук той споменава Йован Стояновски, Александър Марковски, Бог да го прости, Дончо Спасов и други българи, които също са потърпевши, за които също така нищо не се знае, както за Никола Стоянов. Вчера сутринта по радиото, Българското национално радио, чух, че нашите евродепутати, един не всичките, са гласували някаква резолюция там и се предвижили по
В Европарламента, Във връзка с случая Мирослав Ризински. Само Мирослав Ризински. Сега, кой е Мирослав Ризински? Да. Мирослав Ризински в момента е в Скопския затвор Иризово, осъден на 3 години. Най-напред беше осъден за 3 години и половина. Апелативният съд намали присъдата на 3 години. Обаче, какъв е случая? Това е... Имаме зрителско обаждане и ще продължиме, да? Ало? Да? За предаването. Добър ден, да. Добър ден. И, може ли да ви помоля да изпишете отново сметките за дарения за нашия сънародник? Защото не можахме да ги запишеме. Да пишат името Николов. Имате предвид банковата сметка? Банковите сметки ето така ги. И по-дълго да стоят на екрана, защото мисля, че... Райфайзен банк. Ето ги банковите сметки. Да направят дарения. Или Коста Влахов или Николов. Или Коста Влахов, или към господин Иван Николов ще се обърнете. Не за... да се обърнат, да пишат. Да пишат. Значи към сметката Коста... Нека да стои по-дълго време, ако може, така като да. Надпис на екрана за... Добре, нека да стои... Друго нещо да попитам. Може ли да си намалите звука на телевизора, ще ви помогна? Да. Може ли да си намалите звука на телевизора? Да, да попитам, не е ли редно да се направи един фонд за подпомагане на такива патриоти, наши сънародници? Точно това се опитваме да направим. Това се опитваме. Чудесна идея. Ето, това, това е началото. Това е, значи, комитета, казват господата, че това е началото за създаването на един такъв фонд, който да подпомага всички наши потърпевши брати и сестри извън пределите на България. Ето, още можете така да си запишете даже и номерата на банковата сметка и задължително Иван Николов или Коста Влахов, или титуляри. Или Емил Александров. Да. И господин Николов, продължете си. Сега, случаят е типичен, когато трябва да се направи... Да. Можете. Да, продължавайте да говорите, защото на фона на снимката. Случая е типичен, когато се прави компромат срещу един човек, който трябва да бъде дискредитиран. Ризински е служител в бюрото за развитие на районите, които са по-изостанали. Колеги, може да пуснете снимката на Мирослав Ризински? Да. И той в... Ето го. Свързане, неговата дейност е свързана с отпускане на средства за ферми, които трябва да бъдат подпомагани в животновътството и в поливътство. И към тях, към него специално и към другия негов колега Зидит Джелани, албанец от партията на Бен Джафери, понеже и тя е опозиционна, Мирослав Ризински беше един от заместник-председател и активистите на партията Демократична републиканска уния за Македония, ДРУМ, с председател Доста Димовска. Тогава той беше кандидат за народен представител и може би това го така отдалечи от ВМРО и той има изявено българско съзнание. Да. В случая един от тези фермери бяха поискали един заем от около 50 000 евро. И сега покрай погасяването, покрай решаването на този заем, хората, които искаха да дискредитират за българското му не прояви, защото той преди това става 2007 година, август месец той беше на конгреса на МПО, като представител на македонските българи там в Съединените щати. Те го така делегираха му едни права, той да оглави и един така някаква бюро за информация на МПО в Скопия. Тогава бяхме се видяли с него, той даже ме помоли от Македонския научен институт, ако може да изпратим в Съединените щати на английски език историческа литература, която е обаче преведена на английски. В същото време става и този компромат. Значи, неговото назначаване в бюрото за информация на МПО, неговите изяви като българин, защото преди това в началото на същата година на 13 януари, той пък беше най-потърпевш от тези изстъпления, които бяха станали по времето на честването на Мара Бунева. Така че за тази 2007 година се натрупаха негови изяви като българин, а това в, знаете, че в Република Македония.